Смениха капаците на шахти в Русе след репортажи на КИС 13. Става дума за две съоръжения на тротуар по улица Панайот Хитов, чието бетонни капаци бяха разрушени заради минусовите температури и снега. Шахтите бяха останали по арматура и представляваха опасност за пешеходците. Според русенци, подобни проблеми трябва да се показват по телевизията, тъй като има много по-голям шанс да се вземат мерки, отколкото ако гражданин подаде сигнал. То бетонно беше излято с арматура. С арматура. Беше останала само арматурата? Само арматурата беше останала. Дали, бях сложил и не такова да се пазят хората. Едно дърво бях бушнал тук. Вие ли сте го сложили? Ага. А защо го направи? Що при някой бела ще стане, някой ще мушти крака там, се изчуй в крака. Знаете ли колко време стоя тук? Да ти кажа, че още при много я. Разбира се, че трябва да се показва, защото много пъти това, което сте разкрили и сте показали по телевизията, веднага се задействат институциите и оправят нещата. А иначе? Иначе кой ще мине от тук от отговорните институции да види къде какво няма? Не трябва ли да правят обходи? Сега трябва, но... Да се топи снега. Трябва, но по-лесно е на компютъра, у кабинетчето да се стоят на топличко. И чакат хората да подадат сигнал. Разбира се, благодаря ви. Ами че няма кой да помисли за тази работа, значи. Няма кой да мисли. Те всяко мисли за себе си, за хората никой не мисли. Трябва ли да чакат сигнали да се подаде? Не трябва да чакат сигнали, ама ние сме такива, те сме от много време още. Ремонтирана е шахтата на улица Борисова, която ви показахме в новините миналата седмица.